Слава на Бога, брата и сестри! Много се радвам, че сме заедно. Обаче трябва да се научим да имаме ум Христов. Да мислим както Бог мисли в Словото, а не както ние си мислиме. Ще започнем нашите размишления пак от посланието на апостол Павел към евреите, глава 9, от 11 стих до 15. А понеже Христос дойде като първосвещеник на бъдещите добрини, той влезе през по-голямата и по-съвършена скиния, не с ръка направена, сиреч не от настоящото творение, еднъж завинаги във светилището, и то не с кръв от кози и от телци, но със собствената си кръв, и придоби за нас вечно изкупление. Защото ако кръвта от кози и от юнци и пепелта от юници, с които се поръсваха оскверените, освещава за очистване на тялото, то колко повече кръвта на Христа, който чрез вечния дух принесе себе си без недостатък на Бога, ще очисти съвестта ви от мъртви дела, за да служите на живия Бог. Той е посредник на нов завет. По тая причина, защото призванът е да получават обещаното вечно наследство, чрез смъртта станала за изкуплението, престъпленията извършени при Първия завет. Амин. Баща Небесен, благодарим Ти за всичката Твоя благост, милост, за Твоята непрестанна грижа. Благодарим Ти за тази възможност, която ни даваш да се събираме в името на Твоят възлюбен Син, да общуваме помежду си, да се радваме на това общение, но най-вече да общуваме с Тебе, Господи Исусе, защото това е Твоето обещание. Ние сме повече от двама или трима, но ние сме събрани в Твоето име. Да Ти дадем хвала, да Ти се поклоним с дух истина и да се получаваме от Твоето Слово. И ние Ти се молим, Отче благи, Ти със Святия Дух да ни разкриваш Словото си, да ръководиш нашите размишления, и онова, което научаваме от Твоето Слово, да го прилагаме в нашия живот, за да бъдем изпълнители на Твоята воля. Благодарим Ти за всичката Твоя благост, милост, за Твоята непрестанна грижа. Благодарим Ти за всичко, което даваш в нашия живот. Ние сме дошли, Отче благи, пред Твоя благодатен престол в името на Твоето възлюбен Син. Идваме със своите немощи, със своите болести, идваме със своите проблеми, идваме със своите нужди. Пред Тебе е всичко открито. Но ние знаем, че Твоята воля е да изказваме нашите молби, прощение с благодарение и ни твършим това, че благи Ти се молим. Благослови родите си според Твоята благодат. Дай сила на немощните, здраве на болните, разрешавай проблемите на людите си, нуждите на светиите си, защото това е Твоята воля. Ти благоволяваш събирането на светиите си и Твоята благост е към всичките ни. И затова молим Ти сега, заради Господа Исуса Христа, благослови ни според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат и особено Ти се молим за домовете ни, Отче благи. Благослови домовете ни. Ти знаеш нуждите на всеки един дом. При Тебе е всичко открито. Но и ме близки на сърцата си, които са далече от Тебе. Ни желаем да бъда в Твоя дом, а това е Твоята воля, защото Ти не ще смъртта на грешника, но да се обърни, да бъде жив. Това е Твоята воля. Ти постоянно зовеш, върнете се, защо да умрете. И затова ни Ти се молим сега, действай с духа си в нашите домове. Особено за тези, които са се отклонили от пътят на правдата, люди, които не са приели Господа Исуса Христа, говори на сърцата им, откриваме истината, че пътят на грехът води в погибел, но че пътят чрез вяра в Исуса Христа води в вечен живот. Затова молим Ти, Отче благи, благослови ни според Твоята благост, защото Ти си благоотробен към людите си, Твоята воля е и Твоята благодат е за спасяването на всички човеци и ни желаем точно това, което Ти желаеш. Това е Твоята воля. А Ти ни казваш Словото си, че ако искаме нещо по Твоята воля, Той ни слуша и не само ни слуша, но и получаваме това, което искаме. И ни Ти благодарим,
че ти действаш със силата Духът си в домовете, че ги спасяваш, защото това е твоето обещание. Ти казваш, повярвай, ще се спасиш ти домът ти. И ние ти благодарим, че ти спасяваш домовете ни, че ти си този, който се грижи, за че го съхраняваш ни, водиш ни в пътя на правдата и от чрез победа към победа, от чрез силата на Святия Дух. И затова, мой би се, действай в страната ни, излей този дух на покаяние, да наистина да настъпат услужителни времена за нашият народ от Господа Исуса Христа. Благодарим те всичко, слава ни му ти, поклон света, Тройце, Бог, Отец, Син и Святи Дух. Алилуя. Амин. Седнете. Апостолът разкрива тук онова действие, което върши Господ Исус Христос като първосвещеник. Той влиза в небесната скиния. Излезе, че там апостол Йоан в Откровение също вижда Божият храм. И там, в този Божий храм, влиза Господ Исус Христос и той казва не с нещо друго, както първосвещениците в земната скиния влизаха с кръв от козли и от телци, но Господ Исус Христос влезе в по-съвършената, по-добрата, в този дом, който Бог е построил и който е показал на Моисей да го направи точно така на земята, да бъде един образ на това служение, което се извършва пред Бога Отца. И Христос казва, влезе в тази по-съвършена, влезе в небесния дом, влезе в светилището, но със собствената си кръв. И придоби за нас вечно изкупление, вечно спасение, защото Той принесе себе си на Голготският кръст. Как? Чрез вечния дух принесе себе си без недостатък на Бога. И тук искам да запомним нещо, което много люди действат по своите виждания. Спасението на нас, на човечеството, е дело, което извършва Бог Отец, Исус Христос, Божия Син и Святия Дух. Защото Бог е един. Спасението е чрез поволята на Бога Отца и резултат от Неговата любов към човека. Бог богат на милост, четем посланието към Ефесяните 2 глава, богат на милост, поради голямата любов, с която ни възлюби, ни спаси по благодат. Спасителят е Господ Исус Христос. Но Той е по волята на Отца. Чрез Святия Дух. Цялата Света Тройца неразделна участва в това спасение на човекът. Бог Отец, Исус Христос и Святия Дух. Христос е на кръста, принася себе си без недостатък, чрез вечния дух. И затова не можем да делиме действията на Бога, че до това едно време действа Бог Отец, Святия Дух не се намесва, Божия Син го няма, след това започва действа Божият Син и след Божия Син почва да действа Святия Дух и сега смира работата на Святия Дух и сега. А Бог Отец, Той е Святия Дух само сега. Няма такова нещо в Божието Слово. Ние вярваме в една съвършена, неразделна Света Тройца. Неразделна, искам да го запомня. Защото много люди казват, той вярва, той е покаян, ама няма Святия Дух. Кой извършва покаянието? Чрез действието на Святия Дух. Кой прави новото създание? Святия Дух. Защо? По волята на Отца. Христос казва, който ме люби, ще пази заповедите ми. Ще дойдем и Отец ми ще го възлюби, ще дойдем и ще направим обиталище Него. Значи ще дойде Бог Отец, ще дойде и Божия Сина, Святия Дух няма да го има, защото няма някаква дарба. Такова нещо няма в Божието Слово. Искам да го запомните това нещо. Може да няма дарбата, но това Святия Дух е в него. Защото той не е християнин, ако не е Святия Дух. Никой не може да бъде християнин без действието на Святия Дух. Не може да бъдеш християнин без действието на Святия Дух.
И когато апостол Павел разгледа тези неща, кой е духовният човек, еми в посланието към Римляните, 8 глава, ни четем следното нещо. И тук се говори именно за тези трите изяви на Святата Троица в посланието към Римляните, 8 глава. И ще видим какво говори Словото Божие за тези неща, а не какво казват човеците. И тъй им казва, че кои са духовните християни, защото има и плътски християни, и апостолът казва, пък оживеете плътски, защото аз бях в Ракитово, в Беленград, и там казва един, че плътски християнин, той има печата, че върши грях, ама след време ще се спаси, защото Бог няма, той е сложил печата и значи завинаги е отпечатан за вечността. Словото го няма такова нещо, защото апостолът казва, ако живеете по плът, ще умрете. Вие обаче не сте плътски, от 9 стих, 8 глава, а духовни, ако живее във вас Божия дух. Но ако някой няма Христовия дух, той не е негов. Обаче ако Христос е във вас, то превзете телото е мъртво поради греха, духът живее поради правдата. И ако живее във вас духът на този, който е възкресил Исуса, кой го възкреси? Бог Отец. Който възкресил Исуса от мъртвите, който възкръсна Исус от мъртвите и съживи вашите смъртни тела чрез духа си, който живее във вас. И тъй, братя, ако вие имате длъжност обаче не към плътта, та да живеете плътски, защото ако живеете плътски, ще умрете, но ако чрез духа умъртвявате телесните действия, ще живеете, понеже който се упражняват от Божия дух, Святия дух, Христовия дух, Божия дух, Тройцата. И когато апостолът разгледа дарбите, които се дават в църквата, в посланието към коринтяните, първото послание, 12 глава, то е много конкретен и ясен. И затова ние да имаме, трябва да имаме ясна представа за основните истини на вярата, но не всеки един да си поздава основни истини според своите виждания. Затова, братя, 12 глава, първите 3 стиха. Затова, братя, желая да разбирате и за духовните дарби. Вие знаете, че когато бяхте езичници, отвличате се към немите идоли, като да ви водеха. Затова ви уведомявам, че никой, който говори с Божия дух, не казва да бъде проклет Исус. И никой не може да нарече Исуса Господ, освен чрез Святия Дух. Дарбите са различни, духът е същият. Службите са различни, Господ е същият. Различни са и действията, но Бог е същият. Ето ви Света Троица. И след това той дава дарбите. И тук виждаме, че Христос на Голготския кръст със силата на Святия Дух принася себе си в жертва пред Бога Отца, за да извърши нашето спасение. И ако вие не сте движени от Святия Дух, не от дарбата, а от Святия Дух, вие не сте християни. Четем за това нещо, за един човек, който беше воден от Святия Дух. И знаете ли кой е? Симеон. Той е свещеник, възрастен. И там апостол Лука, евангелист Лука, пише за него. По внушение на Духа отиде в храма. Вие за какво идете в храма? По внушение на духа ли? Или да се покажете фризюрата, или да се покажем новите дреки, или да се срещнем с хората, или да се проговорим с тях. За какво им бъде това? По внушение на духът? Но кой беше по внушение на духът? Апостолът казва, този човек беше благочестив, благочестив, праведен, чакаше отеката на Израиля и Святия Дух беше в него. Благочестив,
Апостол Яков говори за това благочестие, чисто и непорочно благочестие, първата глава, последни стихове на апостол Яков. Чисто и непорочно благочестие, ето какво е. Да прегледва човек сираците и вдовиците в неволите и да се пази чист от света. Благочестие значи вяра в Бога със служение на Бога. А служението на Бога е като тези, които виждаме ние. Това казва Христос, не на Него. Тези, които виждаме, на тях да служим. Но той беше праведен. Това е втората характерна част. И апостол и евангелист Лука дава и определение на това праведен какво е. И той говори за родителите на Йоан Кръстител. Праведен човек. Какво е праведен? Те и двамата, казва, бяха праведни. И им каза, защо са били праведни. И че тем в първата глава на Лука, и там се казва 6 стих, те и двамата бяха праведни пред Бога, като ходеха непорочно във всичките Господни заповеди и наредби. Значи не можем да си вършим нашата воля и да казваме, че сме християни. Не можем да вършим престъплението в Бога. Ами, брате, какво сега, такова времето и да сме праведни пред Бога. Няма такова нещо. Не може да твърдим, че сме кръстени със Святия Дух и да блудстваме, да преводействаме или да одобряваме кражбата. Слава, бяхме велика в лозето. Слава на Бога, пъдара не ни хвана. И ми това се обесценява, това слава на Бога, слава на Бога. Бял в... Ми го разправя един приятел, който е правист и го отпушил от това, което му разправя човекът. Бяхме вика в лозето, но слава на Бога, не можа да ни хвана така. Праведен пред Бога, изпълнява всичко това, което Бог е казвал. И той казва, чакаше утехата на Израиле. Какво чакате вие? Да дойде Господ Исус Христос. Това чакаме ние. Той чакаше мисия да дойде. И ние чакаме да дойде Христос. И като чакаме да дойде Христос, трябва да сме готови да го срещнем. И тогава казва, Святия Дух беше в него. И той го водеше. И така, този Святия Дух действа във всеки един християнин. И той действаше на Голготският кръст, заедно с Господ Исус Христос. И той стана последник. Той е последникът. Няма друг. Няма друг посредник между Бога и човека. Няма друг, така казва Слово. Посредникът, той е посредникът на Новия Завет, Христос. И ние имаме достъп до престола на благодата, чрез Исуса Христа. Никой друг. Той е пътят, по който се стига до Бога Отца. Той го казва. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Ние сме грешници пред Бога Отца. И трябва да отидем при Него да се покаем. Да Му признаем, че сме съгрешили. Ама без Исуса не можем да отидем. Не можем без Него да отидем при Отца. Защото Той е пътен. И затова тук апостолът казва, Той е посредникът на Новия Завет. По тая причина, защото призваните да получат обещаното вечно наследство. Това вечно наследство е вечния живот. Ама не само вечния живот. Виждали това? Това е просторно небе, което е създадено. Тези звезди, тези галактики. Това е наше наследство. С вас сме ограничени в това тяло, но при възкресението ще бъдем подобни на Христа. И ние сме Негови сънаследници. Заедно с Христос наследяваме всичко, което Бог Отец е създал. Вечно наследство. А за да получим това наследство, трябва да общуваме с Бога. Чрез Исуса Христа. Той е посредникът. И затова апостол казва, той влезе, защото той е там. Наш представител в Божия дом, Божия храм, в небесната скиния, тя е очистена чрез тази кръв, принесена на Голготския кръст. И затова тук отбягвайте това
лъжеучение, като се помъква, че небесното светилище не било очистено, а през 1842 година, тогава Христос влезал в небесното светилище да го очисти. Влезе веднъж за винаги светилището. Христос след възкресението. Там. Той го очисти. И чрез него ние имаме достъп вече до престола на Бога, до благодата, до престола на Бога Отца. Чрез Исуса Христа. Това е, което извърши Христос. И Той ни очисти не само плътта, но очисти духът, очисти душата, очисти умът, очисти всичко, за да може да бъде във връзка с Бога, с Святия Дух. За да може Святия Дух да живее в нас, трябва да ни очисти. Очистването измино става чрез тази вяра, че Христос на Голгофския кръст е умрял за греховете ни, умрял за греховете ти. И тази вяра Бог Отец взима и чисти сърцето на човека. Той го казва в словото си. Деяния на апостолите, 15 глава, когато се събрани всички презвитери, всички апостоли, цялата църква в Ерусалим, да разрежат този проблем. Какво ще става сега с тези езичници, които идват чрез вяра в църквата, а пък не пазят Мойсеевия закон? Какво ще стане с тях? И след като разсъждава всичко, апостол Петър накрая прави, дава заключение и казва: сърцеведец, Бог, 8, 9 стих, 15 глава, деяния на апостолите, сърцеведец Бог не направи разлика между тях и нас, като им даде Святия Дух, както и на нас от първо, като очисти сърцата им чрез вяра. Защото Христос извърши това очистване. И всеки един от нас може да получи това очистване чрез вяра в Исуса Христа, посредникът на Новия Завет. Бог да ни благослови. Амин. Някои представиха тук нужди, други благодариха на Бога. Ако имахте нещо да казвате, и да се молим.